Здравейте, вие двойка ли сте? Да. Добре. Бихте ли желали да спечелите ваучер по 50 лева, за да си купите един на друг подарък за Свети Валентин? Не. Да. Така обаче ще трябва да ви разделим, за да се изненадате един друг. А хайде, Марто, ти си. Няма си никаква идея. Между другото, ако можеш ми помагаш, не? Ами ще ти помогна с каквото мога. От колко време сте заедно? От 2 години вече. Добре, живеете ли заедно? Да. Добре, еми, значи трябва да измислиш нещо. Че тук има най-различни маски за тяло, за лице. Тя обича такива неща, дето деца бедат. Айде, една такава маска, съгласен ли си? Е, съгласен съм. Тази една. Чувствам се все едно, съм обърнали в училище и съм по домашен бити техника или рисуване. Поред мен взимаш ето една чисто нова 06. Добре. И има за лице. Благодаря! Не знам дали ще ти хареса. Хайде, поцели! Това е от Сефора, знаеш, ще ми хареса. Ама... Точно това ми трябваше. Е, ти знаеш. Не, лъжеш. Не, наистина. Наистина. Много ми харесва. А благодаря. Това е нещо за белене. Очаквайте и втора част, която Ивайло избира подаръка на Мартин.